Здравейте! Днес реших да започна един нов проект на модел мащаб 1:35, паралелен на тези, които в момента сглобявам и боядисвам, а именно ракетен комплекс 2К6 Луна, разработен в Съветския съюз в края на 50-те, началото на 60-те години. Самият комплекс се състои от две части. Пускова установка 2P16, която е разработена на базата на плаващ танк 5T76. В случая на този модел, производство на фирмата Trumpeter, тя идва с ракета 3R10, която е оборудвана с ядерна бойна глава 3N14. Или поне до толкова успях да разбера от материалите, които намерих в интернет. Тъч няколко такива ракетни установки, доколкото ми известно, имаме и в България. Разбира се, те вече отдавна са снети от въоръжение. Намира се поне една от тях в музея във военното поделение в Ловеч. Достъпът до него не е много лесен, така че разчитам на снимки, предоставени ми от служлив потребител, съотечественик на един от най-големите форуми за моделиране. И накратко е това. Да започваме. Поне в модела са дадени няколко цветови схеми, т.е. как да се бояди са модела. За съжаление, не успях да намеря към какви части и изобщо принадлежно са били тези дадени модели. Имаме 5, маркирани са от А до Д. И дали? Значи бояди са мято, ще го избирам чак на края, така че няма да бърза много. Да започваме с първата стъпка, която включва части от ходовата част. Отливката, да кажем, бива. Струва се леко изкривена, но ще трябва малко да пошлайфаме някои неща. Струва се. Разрязано достатъчно добре. Да.
стъклена пиличка за ногти, пръв помощник на моделиста. C12 и C3.
Три. Три. Добре. Първата. Второто C12. C12, C3. C3 и C12.
следното. WC12. Тази страна е готова. Започваме следващата. Тук имаме C15 и отново C3.
Кали. С което завършваме първа част на първа стъпка. Сега видим втората част на първата стъпка. Така, ориентираме правилно. От спада лявата страна, на дясната страна посока на движението от тази. C2.
Dobro. Честно, но...
Добре. Да кажем, че сме го нивелирали. Това май стана. Добре.
Добре. Стъпка 1 е готова. C11, C10, C9. Това са опорните ролки на пусковата установка. Едно от големите различия с самия танк ПТ-76. Той няма такива опорни ролки. Опорната рулка. Дай да видим.
Добре.
Айде да видим си. Вътрешната част на опорната рука, но все пак ще не гложди малко, ако не го изчистя. Девит е външната, тя ще се вижда. Затова е преди. Дайкът за пред хората. Добре. Опорните руки са готови. Сега C16.
Тие неща, какви са, не знам. Някакви. Добре. Това беше първата част на втора стъпка. Втората част на втора стъпка е поставяне на колелата. Само че за момента ще ги пропусна. Защо? Защото трябва да се боядисат първо. О, пардон. За малко щяхме да пропуснем F32. Това е едно от малумните частички. Но какво да се прави? Разбира се, F надолу. Да. F32. Къде е 32? Добре. Сега не се смейте. Това е една от тези части, които просто са безумни. Не съм много сигурен дали. Така. И първата изгубена част ще трябва да я.
намерих. Добре, ще трябва да питаме друг подход. Друг. Така. Това са клещи за огъване на фотоетсон части. Така, сега стоим и се молим. Ох, добре. Мисля, че не знам дали ще може да го видите това, каква простотия. Мисля, че за днес е напълно достатъчно.